конкретна като сън, след който се събуждам уморена. Като заседнал ток в кълдаръм, като огромен тромб, пълзящ по вена. Защо ли някак си ме припозна и се промъкна в мислите ми трайно? Не те желая. Чудя се вина, как да те скрия на место по тайно, да ти затрупам с цъфнал розов цвят, да не е ведро, хич да ли ми тука, да бъда луда. Луда с автомат и да си газе без проблеми лука. Обаче си реално, като нощ, разцепил белоснежната хартия и като спомен за любовна нощ, в която двама уж чимента бият.